Ще говоря за Илия в последните времена или по-точно за посланието на Илия. Може би забелязвате, че в момента не съм с риза и вратовръзка. И така, прибрах се вкъщи към 6:25. Казах на жена си, че трябва просто да си сменя ризата. И когато се прибрах, открих, че панталоните ми са разпрани отгоре до долу, така да се каже. А жена ми каза, по-добре днес да не се навеждаш. Казах, не, мислех, че днес имам добро климатизиране, но тя каза, ако се качиш на тази платформа, всички ще те гледат. И така, реших да облека единствената си здрава двойка панталони тази вечер. Затова обикновено не проповядвам с дънки, но тази вечер има много практична причина това да се случва. Поне открих това преди да застана тук. Добре, това е хубаво, иначе ще ме обвините в злоупотреба от страна на духовник или нещо такова. Тази вечер ще разгледаме темата за посланието на Илия и неговото значение за нас. Днес озаглавих посланието Илия и последните времена. И това ще бъде нашето пътешествие. Първо ще разгледаме обещанието за Илия в Малахия, глава 4, след това ще разгледаме фигурата на Илия при първото пришествие, а после ще разгледаме фигурата на Илия в последното време. Така че това ще бъде нашето пътешествие тази вечер и се моля, докато преминаваме през това пътешествие, Бог да говори на всяко едно от нашите сърца. И така, докато започваме, ви каня отново да наведете глави и каним присъствието на Светия Дух на Бога. Скъпи Небесни Татко, благодарим Ти за благословенията на този съботен ден. Господи, какъв празник беше по толкова много начини, Господи. Общуването беше ценно и сладко, Господи, да се срещнем с единомислещи братя и сестри от цялата страна, които са убедени и преобразени и които работят за идването на Исус Христос. Господи, каква радост донесе днешния ден. Господи, това беше предвкусване на небето горе, на сватбената вечеря на Агнето, защото днес, Господи, имахме хора от всяка нация, племе, език и народ. Имахме хора от изток и от запад събрани в фоаето за общуване долу по хълма. И, Господи, днес преживяхме небето, Господи, докато се приближаваме към края на тези съботни часове. И ние, докато тази конвенция наближава своя край, Отче, моля Те да ни говориш още веднъж. Господи, успокой гласовете на света там навън, Господи. Утре се прибираме по домовете си. И знаеш ли какво? Ще се изправим пред каквото и да е. Добро, лошо или грозно. Ти знаеш към какво се прибираме у дома. Молим Те тази вечер, Господи, за още едно освежаване, още едно изливане, още едно чуване и убеждаване чрез Твоя дух върху нашите сърца и умове. Отче, искаме да бъдем в центъра на Твоята воля. Отче, ще вършим това, за което ни призоваваш. Отче, искаме да бъдем заети с делото на нашия Небесен Отец. Отче, искаме да използваме дарбите си само за Твоя чест и слава. Отче, искаме плодът на духа да се проявява в нашите характери, а не повече делата на плътта. Затова, Отче, докато говоря, нека думите ми бъдат взети от Твоя престол на благодата. Отче, скрий ме за Твоята канара. Моля се да бдиш над устните ми и над сърцето ми тази вечер. И, Господи, нека Ти бъдеш прославен във всичко, което се казва и върши, както тук в тази зала, така и сред онези, които гледат онлайн. Благодарим Ти, Отче, че чуваш и отговаряш на тази молитва. Молим в мощното име на Исус, нашия Господ и Спасител. Амин. Амин. Добре, значи разбираш, че остаряваш, когато започнеш да видя дали мога да го вдигна малко по-нагоре. Така е по-добре. Баща ми беше проповедник. Веднъж обяви от амвона, че не може да чете проповедта си, защото лещите му вече са бисексуални, а всъщност имаше предвид бифокални. Научих от този момент, че винаги е добре бележките да са на правилната височина, защото ако не са съвсем наред, ще излязат някои странни неща. Добре, нека поговорим за обещанието за Илия и фигурата на Илия. Тази вечер ще преминем направо към темата. Първо ще разгледаме обещанието за Илия в Стария Завет и в Малахия, глава 4. След това ще разгледаме фигурата на Илия при първото пришествие, а после и фигурата на Илия в края на времето. Така че първо ще разгледаме Малахия, глава 4. Ако имате Библиите си с вас, ще разгледаме първоначално Малахия, глава 4 за няколко минути заедно. Пуснах текста на екрана, защото някои хора учат чрез виждане, други хора учат чрез слушане. И така знам, че на някои от нас ръцете вече не са толкова бързи, колкото преди. Някои от нас държат бебета на ръце, затова сложихме думите на екрана. Ако искате да следите в Библиите си, слава на Господа, ето какво четем в Малахия, глава 4, първи стих. Там пише:
Вижте, или ето идва денят, горящ като пещ, когато всички горделиви и всички, които вършат зло, ще станат като слама. Денят, който идва, ще ги изгори, казва Господ на силите, така че няма да им остане нито корен, нито клон. Нито корен, нито клон. Сега просто задръжте вниманието си върху тези две думи в червено на екрана. Корен, нито клон. Ще се върнем към тях след няколко секунди, а израелтяните, към които е написана книгата Малахия, са народът на Израел. Това е последната книга на Стария Завет. И има проблем сред Божия народ. От една страна имате свещениците, които не изпълняват задълженията си както трябва и не учат народа на Божия закон, а хората не постъпват правилно, когато става въпрос за жертвоприношенията. А от друга страна имате Божия народ, който сякаш задава въпроси относно Бога. И един от тях е: къде е Богът на справедливостта? Виждаме, че свещениците не вършат работата си и ние не връщаме десятъците си. И къде е Богът на справедливостта в земята на Израел днес? А израелтяните сякаш започваха да се подиграват, като казваха: имаме закона, имаме свещениците, но нищо от това не изглежда да работи за нас. И в последните дни също ще има подиграватели. Четем във 2 Петър 3 глава, 3 до 4 стих. Там на екрана пише: преди всичко трябва да разберете това и в последните дни. Кои дни, братя и сестри? И ние ли сме в тези последни дни днес? Абсолютно. В последните дни ще дойдат подиграватели, които ще се подиграват и ще се отдават на собствените си страсти, като казват: къде е обещанието за неговото пришествие? И виждаме това по улиците на нашата страна днес. Знаете вашата сексуална ориентация, вашата полова идентичност и така нататък. Тук четем, че в последните дни ще има нарастване на хора, които се отдават на падналите си страсти и казват: къде е обещанието за идването на Исус Христос? Къде наистина е обещанието за идването на Исус? И в този пасаж от Малахия, глава 4, Бог уверява както древен Израел, така и съвременния човек днес, че има последен съд. И ако се върнете към този стих, там няма да има нито корен, нито клон. В този стих тук корен се отнася до Сатана като причината за цялото зло, а клон се отнася до онези, които са последователи на Сатана, че идва ден на съд, когато и Сатана ще бъде унищожен като източник на всяко зло. И всички, които следват Сатана по подразбиране или умишлено, без значение по какъв начин, тези, които следват Сатана, клоните, израснали от неговия корен, те ще бъдат напълно унищожени. И аз казвам амин и амин на това. И така, вторият стих от Малахия 4 казва следното: но за вас, които се боите от името ми, слънцето на правдата ще изгрее с изцеление в своите, и аз в скоби добавям, неговите крила. Там ще излезете и ще скачате като телета, пуснати от обора. Някой от вас отглеждал ли е някога животни? Случвало ли ви се да държите животните си в зимните помещения и после да ги пуснете навън през пролетта? Те полудяват от вълнение, просто полудяват от радост. А в мините на Уелс използвали тези минни понита. Те били долу в мините от понеделник до събота, тегляйки въглищата дълбоко в мините на Уелс през целия 18 и 19 век. А в неделя изкарвали тези минни понита до повърхността и те излизали стотици и стотици фута от пълния мрак. След това ги пускали в една малка долина. И тези понита полудявали от вълнение, защото знаели какво предстои. Щели са да бъдат освободени от труда си под земята, където работели в мините, и щели са да скачат като телета, пуснати от обора. Това е една красива земеделска картина, която имаме тук. И така, какво точно е това слънце на правдата, което ще изгрее с изцеление в него, с изцеление в крилете си? Ами Исус казва: аз съм светлината на света, в Йоан 8:12 и Еремия 23:6. Може да направите паралел между тези два пасажа. Казва следното: в неговите дни Юда ще бъде спасен и Израел ще живее в безопасност. И това е името, с което ще бъде наречен. Господ е нашата правда. На иврит е Яхве, Циткеноме, Господ нашата правда. И така имате обещанието, че Исус ще бъде светлината на света. И имате обещанието, че Бог ще донесе безопасност на своя народ. И Той ще го направи чрез Йехова, нашата правда, Господ, нашата правда. Това е прекрасно обещание за това, което Христос ще направи. Христос е това слънце на правдата. И сестра Уайт пише за това в книгата Животът на Исус, страница 261. Той ще донесе светлина на цялото човечество при първото си идване и при второто си пришествие. И ето какво пише тя. Тя казва: слънцето на правдата не изгря над света в блясък, за да заслепи сетивата с неговата слава. За Христос е писано: излизането му е приготвено като зората. Тихо и нежно дневната светлина се разлива по земята, прогонвайки сенките на тъмнината, и събужда света за живот.
По същия начин и слънцето на правдата изгрява с изцеление в своите криле. И когато слънцето на правдата изгрее с изцеление в крилете си, изкупените се радват на Божията справедливост, на Божия съд, на Божието оправдание, на Божието изцеление и на обещанията за второто му пришествие. И споделих онази вечер сега как. Знаете ли как една дама каза: ще се моля за гърба ти. И гърбът ми, не съм имал никаква болка през последните 3 или 4 месеца. Просто слава на Господа за това. Знаете ли каква усмивка ми носи на лицето да говоря за това, че слънцето на правдата изгря с изцеление в крилете си в моя живот? Това е невероятно. Може би сте чували тази история преди. Седнах на леглото си, беше моят 40-ти рожден ден. Седнах и на 40-тия си рожден ден си помислих: о, не, 40-ти рожден ден, това е ужасно. И се завъртях в леглото, сложих и двата си крака на пода и дясната ми пета се почувства така, сякаш стъпвам върху пирон. Някои от вас знаят какво е това? Да. И никога преди не бях чувал за този проблем и се опитах някак да стъпя на крака си, но усещах, че все едно някой разкъсва ходилото ми. Така че подскачах до банята, седнах и отворих Google и написах пронизваща болка под дясната ми пета. Какво е това? И WebMD ми каза, че това е плантарен фасцит. И пишеше, че това е заболяване, което засяга особено мъже, особено на възраст 40 години и нагоре. И си помислих: забележителна точност, наистина забележителна. И така направих бързо търсене в интернет. Какви заболявания засягат мъже на 40 и повече години? Потискащо. Мигновено оставих телефона. Но около 6 месеца по-късно коцуках наоколо и една мисионерка в Югоизточна Азия ме видя и каза: брат Вайн, имаш проблем. Знам какъв е проблемът ти. И тя каза: просто ми дай крака си. Така че и дадох крака си и тя залепи лента от петата чак до предната част на големия пръст и още малко медицинска лента наоколо. И тя каза: ще бъдеш добре и повече няма да се върне. Просто слава на Господа. И отново, радостта на лицето ми, когато някой те излекува и знаеш, че вече нямаш плантарен фасцит и болки в гърба. Не, ние служим на Бог, който лекува. Понякога Той лекува чрез човешки посредници, а понякога лекува директно чрез чудотворна намеса, но ние служим на Бог, който лекува. И ако Бог те е изцелил, разкажи на братята и сестрите си, свидетелства и в църквата за Божията доброта към теб. Защото ако си преборил рака или нещо друго, има някой в църквата, който предстои да премине през тази долина и те имат нужда да бъдат насърчени. Тяхната вяра трябва да бъде укрепена, а гръбнакът им да се втвърди, за да знаят, че слънцето на правдата изгрява с изцеление в крилете си. Така че Той не е само Бог, който лекува. И се казва: и вие ще стъпчете нечестивите, защото те ще бъдат като пепел под стъпалата на нозете ви в деня, когато аз действам, казва Господ на силите. Така че тук имаме картина, че праведните накрая ще победят нечестивите. И аз казвам амин и амин. И тогава стигаме до да се фокусираме върху това, за което наистина ще говорим. Малахия 4. Помнете учението на моя слуга Моисей, наредбите и постановленията, които му заповядах на Хорив за Израел. Така че Малахия завършва пророчеството си с наставление към Божия народ да помни Бога, да бъде верен на Бога. А думата помнете на иврит захар е същата дума, която намирате в 4-та заповед. Това е намек, че това послание за последното време не е само за Божиите заповеди. Става дума за 4-та Божия заповед. Помнете учението на моя слуга Моисей. А този глагол, тази повелителна форма е същата като в Изход 20 стих 8. Помни съботния ден, за да го освещаваш. Така че вече има намек в текста, че има нещо свързано с закона на Бога в края на времето. Затова Малахия наставлява хората да бъдат послушни на Бога. Знаете ли, човешкото послушание предхожда божественото благословение. Законът на Бога винаги ще играе значителна роля в последните събития, водещи до последния ден на Господа. Но тук ни е заповядано да помним ученията на Моисей, наредбите и постановленията, които Бог му даде на планината Хорив. Затова трябва да отстояваме Божия закон и по-специално истинността и валидността на 4-та заповед. Текстът продължава с думите: ето ще ви изпратя пророк Илия преди да дойде великият и страшен ден Господен. Той ще обърне сърцата на бащите към децата и сърцата на децата към бащите им, за да не дойда и да поразя земята с проклятие. Така че това описва какво ще направи пророк Илия
преди да настъпи великият и страшен ден на Господа. Сега въз основа на това пророчество евреите очаквали, че пророк Илия ще се върне физически от небето точно преди идването на Месията. И затова те мислели, че Йоан Кръстител може би ще бъде Илия. И виждате на екрана там, Йоан 1 глава 29 стих, когато Йоан Кръстител проповядва и призовава към кръщение на покаяние. Фарисеите, садукеите и юдейските водачи, както се казва в Йоан 1 глава 21 стих, го попитаха: тогава какво, ти ли си Илия? А той отговори: не съм. Те очакваха, че Илия ще слезе от небето материално, физически. Илия, за когото чухме онази вечер, когато се възнесе на небето с огнена колесница във втора книга на царете, глава 2, те очакваха, че Илия ще слезе отново. И когато Исус попита 12-те ученици в Матей 16 глава, за кого казват хората, че е синът човешки, а те отговориха: едни казват Йоан Кръстител, защото току-що беше обезглавен, други Илия, а трети Йеремия или някой от пророците. И така, юдеите очакваха Илия да се върне материално и физически от небето, за да възвести и подготви пътя на Месията. А какво би проповядвал тази месианска фигура? Буквално в текста пише: той ще обърне сърцата на бащите към синовете и сърцата на синовете към бащите. Лесно е да станеш баща на дете. Много по-трудно е да бъдеш баща на дете. И част от посланието на Илия е да обърне сърцата на бащите от техните кариери, играчки и паднали желания и да осъзнаят, че Бог им е дал синове и те са отговорни да ги възпитават в страх от Бога. Част от посланието на Илия е да обърне сърцата на бащите, така че не е достатъчно просто да те създам и да оставя майка ти да те отгледа, а означава: ще бъда активна бащина фигура в живота на това момче. А момчетата имат нужда от бащини фигури. Ако момчетата нямат здрави, духовно зрели бащи в живота си, те намират други бащини фигури в бандите, в армията или в някои други области, като спорта. Но момчетата ще намерят бащина фигура по един или друг начин. И ако искаш да унищожиш един млад мъж, отнеми му здравата бащина фигура от живота. И когато младите мъже имат бащина фигура в живота си, любящ, но твърд баща, шансът това момче да напусне училище, да влезе в затвора, да се забърка с наркотици, да изпадне в лоши навици, да се присъедини към банда, шансът всички тези негативни неща да се случат намалява драстично, когато сърцата на бащите са обърнати към децата им. Така че ако тази вечер си баща, ти не просто си заченал дете. Бог те призовава да бъдеш баща, богобоязлив баща за това дете. И текста казва, че той ще обърне сърцата на родителите към децата им и сърцата на децата към родителите им. Казваме, знаете ли, в Америка говорим за семейството, за майчинството, за ябълковия пай и всичко това, но за много деца домът е място на ужас. За много деца домът не е спокойно място. Когато бях в селското училище, на дъската там забелязах и всички ние забелязахме, че дните, в които децата ядяха най-много от училищната програма за хранене, бяха петък и понеделник. В петък те се запасяваха за оскъден уикенд, а в понеделник наваксваха след оскъден уикенд. Дори в Берин Спрингс няма достатъчно храна. Да, децата си лягат гладни вечер. И открихме, че някои от тези деца идват и, знаете, има насилие, но е трудно да го докажеш. Просто усещаш, че нещо не е наред. И така, за много деца днес какво благословение би било, ако сърцата на бащите им се обърнат към духовното и материалното благополучие на децата. И може би Бог ни призовава днес като бащи не просто да имаме деца, а да ги възпитаваме, да бъдем бащи, да прекарваме време с тях, да бъдем пример за децата си какво иска Бог това дете да стане и да бъдете пример за децата си какво означава да си човек на Бога, човек на думата си, човек с почтеност, човек с състрадание и човек с кураж. И така Бог казва, че това послание на Илия ще обърне сърцата на родителите към техните деца. И заради това сърцата на децата отново ще се обърнат към родителите им. Децата са издръжливи и наистина откликват на положителна любов. Те наистина откликват на положителна любов. И така основата на едно силно общество и основата на Божия народ в края на времето са силни, сплотени, богобоязливи семейства. И така фигурата на Илия, която ще дойде, ще опровергае и изобличи сатанинските атаки срещу семейството, чиято цел е да разруши обществото.
И като прави това, той ще отстоява петата заповед и по този начин ще отстоява целия декалог, 10 Божи заповеди. Както вече видяхме по-рано в тази глава, стих 4, помнете поученията на моя служител Моисей. Това ни връща чак до 4-та заповед в Изход, глава 20, стих 8. Обещаната фигура на Илия щеше да призове към обновено поклонение и послушание към Създателя преди първото и второто идване на Месията. Неговия призив ще бъде за покаяние, за обновление, за поправяне на пролуките и възстановяване на старите пътища. Както Бог казва, за да не дойда и да порази земята с проклятие. И така, това пророчество за фигурата на Илия завършва с предупреждение от Бога. Ако Божият народ не се върне към истинското поклонение на Създателя и послушанието към 10 заповеди, те ще бъдат причислени към нечестивите в деня на Господа. Това е силно послание, че членството в църквата не е автоматичен паспорт за небето. И членството в богобоязливо семейство също не е автоматичен паспорт за небето. Не си спасен, защото съпругата ти е благочестива, съпругът ти е благочестив или родителите ти са благочестиви. Ти си спасен, когато се родиш отново. И не можеш да разчиташ на праведността, добротата или християнския живот на своите близки, за да бъдеш по някакъв начин увлечен заедно с тях и отнесен в небето. Ако човек не се роди отново, не може да влезе в Божието царство. И така, тогава той е. Тук има призив за лично преживяване на обръщане, лично обновяване на нашия път с Бога, лично отвръщане от греха и обръщане към Бога и казване, когато се обърна към Бога, това ще преобрази и взаимоотношенията ми с съпруга, съпругата, синовете ми, дъщерите ми, с родителите ми и така нататък. Когато се обръщаме към Бога в поклонение и обновление, това автоматично трябва да доведе до обновени взаимоотношения с най-близките и най-скъпите ни хора. Така че това е пророкуваната личност, но какво всъщност се случи? Нека сега за момент да разгледаме фигурата на Илия при първото пришествие. Спомнете си, че евреите очакваха Илия буквално да се върне от небето и учениците споделяха същото вярване. Когато Исус слезе от планината на преображението и те току-що бяха видели Илия и Моисей до Исус на планината, учениците казаха на Исус: защо тогава книжниците казват, че първо трябва да дойде Илия? Дори учениците вярваха в идеята, че Илия трябва физически да се върне преди да дойде Месията. Но Бог имаше други планове, защото когато погледнем какво ангел Гавриил обяви на Захария в храма преди раждането на Йоан Кръстител, ето какво каза ангел Гавриил. Той каза, той ще обърне мнозина от народа на Израел към Господа, техния Бог. С духа и силата на Илия той ще върви пред него, за да обърне сърцата на родителите към децата им и непокорните към мъдростта на праведните, за да приготви народ, готов за Господа. И така, той почти като че ли перифразира Малахия, глава 4 тук. И така, синът на Захария, свещеникът, ще дойде с духа и силата на Илия и ще обърне сърцата на родителите към децата им и непокорните към мъдростта на праведните. Значи Йоан Кръстител трябваше да бъде фигурата на Илия, а не буквалното слизане на Илия от небето. Но Йоан Кръстител щеше да бъде изпълнението на първото пришествие на Христос, на идването на тази фигура на Илия, която ще подготви Божия народ за пристигането на Месията. Той ще обърне сърцата на мнозина от Божия народ към Господа, техния Бог. А това означава покаяние. Йоан Кръстител проповядваше кръщение на покаяние. Четем това в Марк 1 глава 4 стих. Йоан Кръстител се появи в пустинята, проповядвайки кръщение на покаяние за опрощаване на греховете. И той не беше единственият, който правеше това. В Матей глава 3 стих 2 той каза: покайте се, защото Божието царство наближи. А когато Исус започна да проповядва, той имаше същото послание. Матей 4:17. Там се казва: от тогава Исус започна да проповядва: покайте се, защото небесното царство наближи. Така че кръщението на Йоан беше кръщение на покаяние. То не беше кръщение в името на Отца, Сина и Светия Дух. Това идва по-късно в края на Евангелието на Матей. Но когато идва Йоан Кръстител, това е кръщение на покаяние. А какво означава покаяние? Глаголът метаноe означава, че вървя в тази посока. Няма да отида твърде далеч, защото хората зад камерите няма да ме харесат. И след това се обръщаш и вървиш точно в противоположната посока. Покаянието не е просто промяна на мисленето, то е да вървиш в напълно противоположната посока.
означава, че посоката на живота ми се променя. Начина на живота ми се променя. Навиците в живота ми се променят към нещата, към които преди съм вървял, сега се отдалечавам от тях. И няма да вървя към онези плътски удоволствия на греха, които може би са ме привличали в миналото. Вървя към Бога и Неговия свят характер. И така покаянието е това, което Йоан Кръстител проповядваше, и покаянието е това, което Исус проповядваше. А когато учениците проповядваха на Петдесятница, какво да направим, за да се спасим, Деяния 2:38 и 39, първите думи на Петър бяха: покайте се. Сега ме чуйте, в съвременното общество, ако кажете, че някой прави нещо нередно, това се смята за микроагресия. Ако си студент в съвременен американски университет, който е безопасно пространство, това означава, че нищо не може да поставя под въпрос усещането ти за това кой си. Нищо не може да намекне, че нещо в живота ти не е наред. Ако се идентифицирам като пингвин, нищо в този университет няма право да каже, че не съм пингвин. И това може да е краен пример. За сега ще минем с фламинги, става ли? Така че в нашите съвременни университетски кампуси, когато вашият държавен университет казва, че това е безопасно място, всички ние, християните, си мислим, че звучи добре, че е безопасно място. Не, това е идеологически език, който казва, че ако този 18-годишен младеж вярва, че е пингвин, тогава нищо в този кампус не може да поставя под въпрос дали е пингвин или не. И не може да има никакви християнски лектори, които да дойдат в кампуса и да поставят под въпрос дали той е пингвин. Така че целта, т.е. крайният ефект от създаването на безопасно пространство е, че Евангелието бива заглушено. Защо? Защото първите думи на Йоан Кръстител, първите думи на Исус и първите думи на апостолите на Петдесятница бяха: покайте се. А покаянието означава, че не всичко в живота ти е в хармония с Божията воля. А в днешно време, ако кажеш, че не всичко в живота ти е в хармония с Божията воля, това се смята за език на омразата. Това е микроагресия. Ти си този или онзи фоб или някакъв друг фоб и трябва да бъдеш отменен и забранен от университетските кампуси или дори от амвоните в днешно време. Така че цялото провъзгласяване на Евангелието трябва да бъде заглушено в съвременна Америка, защото казва, че нещо не е съвсем наред с твоя живот. А тази идея за покаянието води началото си още от планината Кармил, когато Илия говори на израелтяните на планината Кармил в 3 книга на царете, 18 глава, 37 стих, той каза: отговори ми, Господи, отговори ми, за да познае този народ, че Ти, Господи, си Бог и че Ти си обърнал сърцата им обратно. И така, това послание за покаяние води началото си още от първия Илия, че ти ще обърнеш сърцата им, ще ги върнеш, за да познаят, че ти си Бог, ти си Богът на Израел. И така, когато говорим за посланието на Илия, има една съществена приемственост, която започва от планината Кармил, преминава през Йоан Кръстител, после към Христос и след това към апостолите на Петдесятница. Това е послание за покаяние от грях. И ако си дошъл тук този уикенд или слава на Господа, но се бориш с личен, непризнат, скъп, любим или таен грях. И Светия Дух ти говори сега за това: не закоравявай сърцето си. Слушай гласа на Светия Дух. Той те печели и привлича за вечността. Вечността е заложена на карта. Не се отказвай от вечността, от възможността за вечен живот, само защото обичаш да гледаш X, Y или Z. Не заменяй вечността за купа земна леща. Отвърни се от този скъп грях днес. Ако Светия Дух ти говори точно сега, слушай гласа на Светия Дух. Когато Светия Дух ти говори и те изобличава за грях, той носи надежда в сърцето ти, че има Спасител, който обича грешниците и носи греховете им, и той ще дойде отново за онези, които го обичат и с нетърпение го очакват. И така, посланието на Йоан Кръстител е продължение на делото на Илия на планината Кармил, което обърна сърцата им обратно. И това е послание, което Исус провъзгласи, и това е също послание, което апостолите провъзгласиха. Така че ако аз обичам, знаете ли, обичам да представям нещата в таблици. Добре, ще покажа няколко таблици тук и може да искате да си направите снимки. Няма да минавам през всички тези текстове тук, защото ще направя сравнение между оригиналния Илия и първия образ на Илия, който беше Йоан Кръстител. Има и куп други измерения тук, през които ще минем доста бързо. Добре? Така че аз просто ще чета нещата отдясно, а вие можете да четете тези отляво. Добре, заради времето тук.
И така Йоанн Кръстител като Илия имаше дръзко послание. Той осъди един цар за нарушаване на седмата заповед, точно както Илия осъди Ахав за нарушаване на първата и втората заповед. Йоанн Кръстител, първият образ на Илия, призова Израел към покаяние и обяви идването на Господа. А първият Илия призова Израел към покаяние и обяви суша. Йоанн Кръстител, образът на Илия, насочи хората към Исус като агнеца Божий. Ето агнеца Божий, който взема греха на света. А Илия в 3 царе, 18 глава, 36 до 39 стих на планината Кармил призова хората към поклонението на Яхве, който е Исус Христос. След това виждате, че Йоанн Кръстител беше наречен от Исус Христос в Матей 11 глава, 11 стих. Той беше най-великият от пророците, а Илия беше в 3 царе 18-36 истински пророк. Йоанн Кръстител проповядваше и призоваваше към истинско поклонение в Марк 1-2, стихове 2 и 4. А самият първоначален Илия възстанови истинското поклонение на Господа, който е Исус Христос, в сблъсъка на планината Кармил в 3 царе, глава 18. Йоанн Кръстител проповядваше кръщение на покаяние в Матей 3:5-6. А Илия, когато премина през водите на река Йордан, също отстояваше принципа на кръщението на покаяние във 2 царе 2 и стих 6. Йоанн Кръстител подготви пътя за Господа в Лука 3:4. А Илия тичаше пред царя, който беше Ахав, след сблъсъка на планината Кармил. Йоанн Кръстител, той избра истината, а именно Исус Христос и неговото поклонение, или вместо лъжата, т.е. фалшивите месии или студената институционална религия на садукеите, фарисеите и книжниците. А самият първоначален Илия призова Израел да изберете днес кого ще служите, Йехова или Ваал. И ако Йехова е Бог, поклонете му се, а ако Ваал е Бог, поклонете се на него. Така и двамата поканиха Божия народ да направи избор. Покланяйте се на Йехова или на Ваал, приемете Исус като Месия или запазете вашата безжизнена литургична религия. Това бе изборът на Йоанн Кръстител към народа. И двамата се молеха за дъжд. Илия се молеше за дъжд в 3 царе 18:36-38. Той се молеше за буквален дъжд, за край на сушата. А Йоанн Кръстител пророкуваше за изливането на Светия Дух в ранния и късния дъжд в Матей 3:11, където говори за Исус, че Той ще ви кръсти с какво? Със Светия Дух и с огън. Йоанн Кръстител предизвика пробуждане и реформация сред Божия народ. Марк 1:4-5. Тълпите слизаха от Иерусалим и градовете на Юдея и се кръщаваха в река Йордан. На римските войници той казва: не бъдете несправедливи в отношението си към юдеите, над които властвате. И той каза на юдейския народ: ако римски войник те принуди да носиш багажа му 1 миля, което беше законният максимум, който можеше да бъде принуден да носи, той казва: носи багажа му още 1 миля и спечели сърцето му с любов и доброта. А Илия предизвика пробуждане и реформация на върха на планината Кармил. Хората казаха: Господ, Той е Бог, и избраха Бог и унищожиха пророците на Ваал и Ашера. Йоанн Кръстител беше преследван от една жена, Иродиада. Тя поиска главата му и получи главата му. Илия беше преследван от една жена, името й беше Йезавел. Йоанн Кръстител беше под смъртна присъда от цар на име Ирод, Марк 6:27. И самият Илия също беше под смъртна присъда от цар от Йезавел. Това е в 3 царе 19 глава, 2 стих, след което той избяга в пустинята и се отказа от пророческото си призвание, макар и само за няколко дни там в пустинята. Йоанн Кръстител обучаваше млади мъже, някои от които станаха последователи на Исус Христос. Андрей и Йоанн следваха Йоанн Кръстител. И тогава Йоанн Кръстител казва: ето агнеца Божий, който взема греха на света. И Андрей и другият ученик отиват и следват Исус и казват: къде живееш? И те следват Исус и се връщат и намират Петър и казват: мислим, че намерихме Месията. Така че Йоанн Кръстител обучаваше следващото поколение млади мъже и ги насочи към Исус Месията. И точно както видяхме с Илия преди 2 вечери, той възроди и възстанови школите на пророците в древен Израел в 2 царе, глава 2, които първоначално бяха основани от пророк Самуил. Виждаме, че вярата на Йоанн Кръстител беше изпитана в затвора преди неговото екзекутиране. А в случая с първия Илия, неговата вяра беше изпитана в пустинята, когато той отиде там, изтощен и депресиран, и 2 пъти помоли Бог да го остави да умре. Йоанн Кръстител живееше с прост режим на хранене. Това бяха хляб, месо и вода.
Не съм сигурен какво точно означава думата месо тук, но няма да навлизаме твърде много в това сега. Може би това е просто месо или храна според английския превод на King James Version. Но Йоанн Кръстител имаше много прост режим на хранене, а Илия се хранеше с акриди и див мед. И когато изпращахме мисионери в Тайланд, всички онези млади мисионерски деца, студентите мисионери, знаеха, че акридите са чиста храна. А ако отидете на нощните пазари в Тайланд, можете да си купите всичко за ядене. Някои от вас кимат с глава. Можете да си вземете палмови листа с купчина печени домашни мухи отгоре. Явно е, вкусът е много приятен. Някои казват, че е като пиле. Всичко има вкус на пиле, нали? Но тези студентски мисионери знаеха, че акридите и скакалците са чиста храна и през първата си седмица в Тайланд публикуваха снимки в социалните мрежи. Те са отишли и са си взели печени скакалци или акриди от пазарите в Тайланд и ги дъвчат. И знаете какво са яли, защото на всеки втори зъб стърчи по един крак между зъбите. Йоанн Кръстител носеше скромни дрехи. Чуйте ме сега. Скромни дрехи, всички. Йоанн Кръстител носеше скромни дрехи. Хората няма да помнят какво е носил, когато си тръгне. Те просто помнят какво е казал. И по същия начин нашето облекло не трябва да бъде избирано така, че да привлича внимание. То трябва да бъде такова, че да отклонява вниманието от нас. Йоанн Кръстител носеше скромни дрехи, както и самият първоначален образ на Илия. Той също имаше скромно облекло. И двамата, Йоанн Кръстител умря като мъченик. Тук наистина идва разликата. В Марк 6:27 главата му беше отсечена, докато Илия беше взет на небето с огнена колесница. Така че има много прилики между Йоанн Кръстител и образа на Илия, който дойде преди първия ден на Господа, първото идване на Исус Христос. Но тази вечер искам да се съсредоточа основно върху образа на Илия в последните времена и текстът казва следното: ето ще ви изпратя пророка Илия преди да дойде великият и страшен ден Господен. А тази фраза, денят на Господа, се използва, тя всъщност има две основни значения в Стария Завет. Когато Йоел говори за деня на Господа или когато Исаия говори за деня на Господа, той има предвид идващите съдби на вавилонците върху Божия народ. Но те също така сочат напред към последния ден на Господа, който е когато Исус Месията дойде отново, второто пришествие на Исус Христос, когато елементите на земята ще се разтопят от жега, когато Исус се върне. Сега аз не се притеснявам толкова за глобалното затопляне, по-скоро се притеснявам за глобалното разтопяване. Когато Исус се върне и елементите се топят под краката ни, тогава е време да се тревожим. Така че има 2 дни на Господа. Първият ден на Господа беше идването на Христос. Това беше съдът от страна на вавилонците над Юда и Израел, а след това дойде първото идване на Христос. Но понятието за деня на Господа също означава и второто пришествие на Исус Христос. И ето текста там на екрана, 2 Петър 3:10. Там пише: но денят на Господа ще дойде като крадец. Сега Петър пише след като Исус вече е дошъл и се е върнал на небето, така че той не говори за вавилонския плен и не говори за първото идване на Христос. Петър сега говори за второто пришествие на Христос. Това е третата концепция за деня на Господа тук. Той казва: но денят на Господа ще дойде като крадец и небесата ще преминат с голям шум и стихиите ще се разтопят от огън и земята и всичко, което е на нея, всичко, което се върши на нея, ще се разтопи. Не е ли това приятна мисъл? Като гори, бейби, гори. Когато Исус дойде, тази църква ще изгори до основи, тази сграда. Когато Исус дойде, църковният наръчник ще изгори. Замисляли ли сте се за това? Това е вярно. Когато Исус дойде отново, всяка работна политика, всяка конституция, всеки устав, всеки наръчник за човешки ресурси ще изгори, бейби, ще изгори. И единственото нещо, което остава завинаги, е Словото на Господа. Да, което ни казва как трябва да се отнасяме един към друг. Знаете ли, имаме църковен наръчник, имаме конституции, имаме устави, а Исус го каза просто във всичко, Матей 7:12, постъпвайте с другите така, както искате те да постъпват с вас. И колкото по-дълги стават нашите документи, това е доказателство за нашата неспособност да изпълним духа на онова, което Исус
учи в Матей 7:12 златното правило. Но идва денят на Господа, идва като крадец и светът ще се разтопи, когато Исус дойде отново. И така, този ден на Господа, за който Малахия говори в Малахия 4:5, не е само обещаната фигура на Илия преди първото идване на Исус. Това е фигурата на Илия, която ще дойде преди второто пришествие на Исус Христос. Има две изпълнения на това пророчество от Малахия 4:5. Илия, Йоан Кръстител беше първото изпълнение, но ще има и предстоящо изпълнение, когато Исус дойде за своите. Евреи 9:28, един от любимите ми стихове в Библията, казва следното. Така и Христос, като беше принесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, не за да се разправя с греха, а за да спаси онези, които го очакват с нетърпение. Не е ли това прекрасно обещание? Да, че Той е дошъл Той се е справил с проблема с греха. На Голгота Исус се справи с греха. В сблъсъка в пустинята Исус се справи с Сатана. И когато Исус дойде втори път, Той няма да дойде за онези, които просто знаят, че Той идва, защото Сатана знае, че Той идва и е ядосан, защото знае, че времето му е кратко. И демоните знаят, че Исус ще дойде отново и се страхуват, защото денят на съда идва за тях и се страхуват, че Той ще дойде отново. Така че Сатана знае, че Исус ще дойде отново, но Той е изгубен. Демоните знаят, че Исус ще дойде отново и те са изгубени. Много от човечеството знае, че има фигура на Исус, която ще дойде и те са изгубени, но Исус идва за онези, които с нетърпение го очакват. Тоест, аз не просто знам, че Той идва, сърцето ми е моето, не само умът ми е ангажиран, сърцето ми е ангажирано с тази славна добра новина, че моят Спасител се връща за мен. Да. Така че Исус идва за онези, които са ангажирани. Тяхната религия, техния път не е просто знание в главата, а е съчетание между ум и сърце. Знам, че Той идва и сърцето ми с нетърпение го очаква. Твоята религия, твоята вяра, нетърпеливо очакване ли е за Христос? Да. Или е просто знание, че Христос идва? Казваш ли, Господи, искам да дойдеш отново, но почакай малко. Искам да завърша къщата си. Искам онази почивка на Хаваите. Искам да си сменя колата. Искам първо да сваля няколко килограма. Знаеш, Искам първо да се оженя. Искам да имам първото си дете, Господи. Искам да дойдеш, но просто почакай малко. Чудил ли си се някога как Бог гледа към планетата Земя всяка нощ и вижда цялото страдание под покривалото на тъмнината? Представи си, че това е твоето дете. И така, всяка нощ Бог поглежда надолу и вижда около 9 милиарда страдащи деца. Не мислиш ли, че Бог иска да сложи край на това възможно най-скоро? Абсолютно, че иска. И ако беше моето дете, бих искал той да сложи край на това веднага, на всяко страдание, през което детето ми би трябвало да премине. Но Бог не желае никой да загине, затова е търпелив към нас и отлага и забавя второто пришествие, за да могат да бъдат спасени възможно най-много хора. Защото щом Той дойде отново, това е краят. Това е краят. Така че Той идва за онези, които с нетърпение го очакват. Четем това в книгата Евангелизъм. Там пише: в особен смисъл адвентистите от седмия ден са поставени в света като стражи и носители на светлина. На тях е поверено последното предупреждение към един загиващ свят. Върху тях грее чудесна светлина от Божието Слово. На тях е възложена задача с най-тържествено значение провъзгласяването на първата, втората и третата ангелска вест. Няма друга работа с толкова голямо значение. Те не трябва да позволяват нищо друго да поглъща вниманието им. Най-тържествените истини, които някога са били поверени на смъртни, са ни дадени, за да ги провъзгласим на света. Провъзгласяването на тези истини трябва да бъде нашата работа. Светът трябва да бъде предупреден, а Божият народ трябва да бъде верен на повереното им доверие. Амин. И така, ако станете член на църквата на адвентистите от седмия ден, или аз лично предпочитам да я наричам движение, а не деноминация, Бог ви е дал. Дал ви е богопределена роля да бъдете страж, да провъзгласявате вест на света. Това е все едно да кажете: искам да се присъединя към морската пехота, но никога не ме изпращайте в бой.
Сега не става така, нали? Бих искал да бъда пилот на изтребител в военноморските сили, но никога не ме слагайте на самолетоносач. Не работи точно така. Когато приемеш Божия призив да се включиш в Неговото последно движение и станеш адвентист от седмия ден, ти приемаш и скъпоценната отговорност, която върви с това да предупредиш света, че Исус идва скоро, че някои ще бъдат спасени, а други ще бъдат изгубени и че Бог иска колкото се може повече хора да бъдат спасени. И така, това е тържествена отговорност, която Бог ни дава. Той казва, че тя казва, че не трябва да позволяват нищо друго да поглъща вниманието им. Амин. Сега, нека ви попитам нещо. Знаете ли, наскоро проповядвах серия от проповеди за тройната ангелска вест в църква в Джорджия. И хората ми казваха, никога до сега не сме чували проповед за тези три ангелски вести. Хората говорят за това. Те казват, дадено ни е това послание, за да го провъзгласим на света. И когато обикалям църквите, питам хората просто по време на общ обяд и така нататък, можете ли да ми кажете какви са трите ангелски вести? И те казват, ами да, това е, което сме призвани да провъзгласяваме. Да, но какви са те? Ами, пасторе, нека просто отида да си взема Библията и ще ти кажа какви са трите ангелски вести. Ако не знаете какви са тези вести, това е цялата причина за съществуването на адвентното движение. Има проблем. Амин. Затова, брати и сестри, приберете се тази седмица и научете какви са тези три ангелски вести. Разберете, че това са вести на милост от любящ Отец към един умиращ свят, опитващ се да спаси колкото се може повече хора. Първата ангелска вест е просто следната. Бог е разкрит като нашият Създател. Втората ангелска вест е следната. Сатана е разобличен като лъжец и убиец. А третата ангелска вест е тази. Направете избор. Бог или Сатана. Бог е разкрит, Сатана е разобличен, направете избор. Ако трябва да обобщите трите ангелски вести по много кратък и ясен начин, Бог е разкрит като Създател, който ни обича. Сатана е разобличен като убиец, лъжец, измамник и източник на всяка заблуда. И трето, трябва да направите избор между белега на звяра или печата на Бога. И ако трябва да обобщите вестите, това е тяхното обобщение. И ние можем да живеем тези вести в собствения си живот и можем да поканим и други хора да направят този избор. Няма смисъл да проповядваме само първата ангелска вест или само втората ангелска вест, без да кажем, че трябва да се направи избор, което е третата ангелска вест. В какъв смисъл? Нека сега да погледнем. Имаме Илия отляво, след това Йоан Кръстител в средата и накрая последното движение на Илия. И взимам това от други места в писанието. Това, което ви давам тук е като обобщение. Няма да преминаваме през всеки текст тук, но вземете картините и можете сами да разгледате стиховете. Ще разгледам първо Илия отляво, а след това ще разгледаме последното движение на Илия. Илия имаше смело послание. Той осъди Ахав за нарушаването на първата и втората заповед. Последното движение с посланието на Илия също има смело послание, като смело изобличава правителства и корпорации по целия свят, както и папството, което е антихристът, за нарушаването на четвъртата заповед и призовава хората да отхвърлят белега на звяра. Древният Илия още в Стария завет призова Израел към покаяние и обяви суша. Йоан Кръстител призова Израел към покаяние и обяви идването на Господа за първи път. Последното движение на Илия призовава света и църквата да се боят от Бога и да му отдадат слава, което е послание за покаяние. Ако погледнете в Откровение, глава 16, когато язвите падат върху хората, се казва, те не се покаяха и не дадоха слава на Бога. Така че, когато се казва да се боим от Бога и да му отдадем слава, това е послание за покаяние. Да, Илия призова хората към Христос на планината Кармил. Йоан Кръстител насочи хората към Исус като агнеца Божий, който взема греха на света. Последното движение на Илия възвестява първосвещеническото служение на Христос в небесното светилище, Евреи 9, прочетете цялата тази глава и неговото второ пришествие. И то насочва хората да издигнат очите си към първосвещеническото служение на Христос и към справянето, премахването на греха на планетата Земя сред неговия народ, докато той извършва това служение и обещава, че той ще дойде отново. Илия беше истински пророк, 3 царя 18:36. Йоан Кръстител беше най-великият от пророците, фигурата на Илия. А последното движение на Илия е пророческо движение, което ще възвести идването на Месията, ще подготви пътя за идването на Господа преди великия и страшен ден Господен, както вече прочетохме. Илия в старозаветни времена възстанови истинското поклонение на Бога
Йоанн Кръстител проповядваше и призоваваше към истинско поклонение. Последното илианско движение в първата ангелска вест призовава да се покланяме на Твореца и в събота, като сочи, че сме подвластни на моралния закон и 10 заповеди. Древният Илия в Стария завет отстояваше кръщение на покаяние, Йоанн Кръстител проповядваше кръщение на покаяние. А последното движение на Илия кръщава всички народи в името на Отца, Сина и Светия Дух. Това е повече от кръщение на покаяние. Ти се кръщаваш в името на Отца, Сина и Светия Дух. Нека се спрем на това за момент. Името на Бога. Какво е? Името на Бога е Неговата слава, нали? Да. А Божията слава е Неговия характер. Така че, когато се кръщаваш в характера на Бога, само ако потънеш под водата, тази вода отива ли навсякъде по тялото ти? Тя прониква във всяко ъгълче, във всяка пролука. Да, така е. Повярвай ми, когато държиш хората под водата и ги извадиш след 10 секунди, те знаят, че водата е проникнала във всяко ъгълче и пролука. Ако си кръстен в характера на Бога, това означава, че Божият характер, който е агапе любов, прониква във всяко ъгълче и пролука на живота и характера им. Амин. Означава, че си кръстен в Божията любов. Не си просто кръстен в Неговото име, че принадлежиш на Него, че вече си част от Неговото царство. Ти принадлежиш на Него. Ти си изкупен. Сега се освещаваш. Но Божият характер достига до всяко ъгълче и пролука на твоето същество и ти възкръсваш за нов живот, защото Божията любов те е променила напълно. Така че последното движение на Илия кръщава всички народи в името на Отца, Сина и Светия Дух. И двамата Илия, първият образ на Илия, Йоанн Кръстител и последното движение на Илия в края на времето, всички участват в кръщение. Първият път Илия тичаше пред царя, т.е. Ахав, слизайки от планината Кармил. Йоанн Кръстител подготви пътя на Господа. Пригответе пътя на Господа, Лука 3:4. И последното движение на Илия подготвя света за идващия Месия и за часа на съда. Това е първото ангелско послание. Първият образ на Илия призова хората да изберат истината, т.е. Йехова, вместо лъжата, т.е. Ваал. Йоанн Кръстител, първият образ на Илия в Новия Завет, призова хората да изберат истината, т.е. Исус Христос, или да останат с лъжите на своето време, фалшивите месии на юдаизма, или студената институционална религия на фарисейската и храмовата система. И последното движение на Илия също призовава хората да направят избор, да изберат печата на Бога или белега на звяра. Това е веста на третия ангел. След това стигаме до факта, че всички те по един или друг начин са се молили за дъжд. Първият Илия се молеше за буквален дъжд на върха на планината Кармил, за да сложи край на сушата. Трета Царе 18 в края на тази глава. Йоанн Кръстител пророкуваше за изливането на Светия Дух. Той каза, той когато дойде, говорейки за Христос, той ще кръщава със Светия Дух и с огън. И последното движение на Илия се молеше за изливането на късния дъжд. Това намираме в Захария 10 глава, 1 стих и Йоил 2 глава, 28 до 29 стих. След това виждаме, че първият Илия предизвика съживление и реформация. Трета Царе 18:39. Те казаха Господ или Йехова. Той е Бог, Той е Бог. Хората направиха избор. Имаше съживление и те унищожиха пророците на Ваал и Ашера. Когато растях у дома, никога не сме имали телевизор. Обичах книгите Съдии и царе. Унищожаването на пророците на Ваал ми звучеше наистина добре като тийнейджър. Просто съм честен с вас, добре? Но Илия предизвика съживление и реформация. Йоанн Кръстител предизвика съживление и реформация. Тълпите се стичаха към река Йордан, за да се кръстят, а Ирод се страхуваше да се разправи с него, защото знаеше, че хората го смятат за пророк. И последното движение на Илия също ще предизвика съживление в Божията църква. Това е посланието към Лаодикия, Откровение 3 глава, стих 14 до 22, така че църквата вече не е хладка. Лаодикийската църква в края на времето посланието е дадено на ангела на църквата в Лаодикия. И 7-те послания са дадени на ангела на църквата в Ефес, Смирна, Феотиатир, Филаделфия и така нататък. И когато погледнем Откровение глава 1, последния стих, в ръката на Христос са 7-те звезди, които са 7-те ангели на църквите. Помните ли това? И ако погледнете почти всеки адвентен коментар, ще видите, че се казва, това са водачите на църквите.
Така че посланието към църквата в Лаудикия е по-технически коректно да се каже, че е послание към водачите на църквата в Лаудикия. Посланието е към Лаудикия като цяло, но е особено насочено към водачите, че сте богати и се увеличавате в блага и мислите, че нямате нужда от нищо. Но в църква, където водачите са се отклонили и имат студена, институционална, самодостатъчна форма на религия, Исус казва: ето стоя при вратата и хлопам. И както пастор Бейли Шмидт говорихме за това снощи. Той каза, че посланието там е, че в църквата на последното време Христос е извън църквата. Затова тази църква е изгубена, защото той е извън църквата. И ако водачите са станали богати, студени и самодоволни и мислят, че нямат нужда от нищо, обещанието на Христос е: ако хлопам на вратата и ако някой, т.е. всеки човек в тази зала тази вечер, чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него. Тоест, в една изгубена църква на последното време, ти все още можеш да бъдеш спасен като отделна личност. И така последното движение на Илия се моли за изливането на късния дъжд и също така предизвиква съживление в Лаодикийската църква, която вече не е хладка, а сега е гореща за Христос. Да бъдеш горещ за Христос означава, че изповедта ти на вяра и начинът, по който живееш, съвпадат. Ако си лаодикиец, това означава, че изповядваш гореща любов към Христос, но делата ти са ледено студени за Христос. А Бог не е, и това е лицемерие, а тийнейджерите го усещат от километри. А да бъдеш студен за Христос означава, че не изповядваш никаква вяра в Него и животът ти по никакъв начин не отразява господството на Христос. Но да бъдеш горещ за Христос означава, че изповядвам вяра в Христос и животът ми автентично отразява господството на Христос във всяко измерение на моя живот. И така продължаваме нататък. Казваме, че Илия е бил преследван от една жена. Това беше Язавел. Йоан Кръстител също беше преследван от жена. Това беше Иродиада. И движението на Илия в последното време ще бъде преследвано от паднала жена, а именно Вавилон, в съгласие с царете на света. Виждате текста там, Откровение 12, 17 и 18, 4. След това виждате, че първоначалният Илия беше под смъртна присъда от Язавел, 3 царе 19 глава, 2 стих. Йоан Кръстител беше под смъртна присъда от цар Ирод, Марк 6, 27. И последното движение на Илия също ще се изправи пред смърт, ще се изправи пред смъртна присъда в последната криза на съвестта относно белега на звяра. Така че има много паралели между първоначалния Илия, първия образ на Илия, Йоан Кръстител, и последното движение на Илия точно преди последния и втория велик и страшен ден, идващия ден на Господа. Видяхме, че Илия обучаваше млади мъже да продължат делото в училищата на пророците. Вече споменахме това. Също така видяхме, че Йоан Кръстител обучаваше млади мъже. Той имаше свои ученици и ги изпрати да следват Исус. Той ги насочи към Христос. Той не каза: "Ме следвайте мен." Когато дойде Месията, той каза: "Отидете и следвайте Исус." И в края на времето последното движение на Илия ще бъде движение от посветени ученици. Днес чухме за движение за създаване на ученици, нали? Последното движение ще бъде движение за създаване на ученици, последователи на Христос от всяка нация, племе, език и народ. То няма да бъде само от духовници. Ще бъдат братя и сестри в Христос, заедно свещенството на всички вярващи. След това виждаме, че вярата на Илия беше изпитана в пустинята. Той беше изпратен при вдовицата, при потока Керит. Йоан Кръстител, неговата вяра беше изпитана в затвора. Той изпрати послание до Исус, като каза: "Ти ли си Месията, който трябва да дойде, или да търсим другаде?" Той имаше своите съмнения. Последното движение на Илия, тяхната вяра ще бъде изпитана в пустинята по време на последното сатанинско гонение. Оригиналният Илия, както споменахме по-рано, имаше прост режим на хранене, скакалци и див мед. Може би до година, пастор Милан, трябва да предложим пържени скакалци и див мед за... Ще видим колко отдадени са хората на движението на Илия. Значи ще дадем диета от скакалци и див мед. Йоан Кръстител имаше прост режим на хранене край потока Керит. Това беше залък, хляб и парченце и глътка вода. Знаете ли, думата Керит означава да бъдеш отсечен или отделен. И когато Бог казва: "Стани от тук, премини Йордан и иди при потока Керит, защото там съм заповядал на гарваните да те хранят", Илия току-що беше преживял най-зрелищната конфронтация с Ахав от всички пророци. И вместо да
Знаете ли, той можеше да каже на Бог, Господи, нека просто остана за сушата. Нека отида на проповедническо турне из Израел и нека всички разберат, че когато ти кажеш, сушата ще свърши. А Бог казва, не се Илия. Той каза, защото посланието е, че няма да има дъжд в Израел, освен по моята дума. Ти няма да застанеш на пътя на моето дело, Илия. Божият народ ще се научи да слуша гласа на Бога, а не гласа на Илия. Затова ще отидеш на място, наречено Керит, където ще бъдеш откъснат и смирен и ще се научиш да зависиш от Бога. Защото колко храна могат да ти донесат гарваните? Нека бъдем честни тук. Той не разполагаше с комби, което да му докарва 10 кг храна от Walmart. Той се хранеше с каквото гарваните донесат. Това бяха залъци, а гарваните са нечисти птици. Той се учеше, че трябва да живее буквално да бъде хранен от уста на уста чрез Божията благодат. И тогава Бог му казва, имаше своето време в пустинята, водата пресъхна, потокът изчезна и аз знам всичко това. Той казва, сега веднага стани и иди. Еврейският израз е точно същият като заповедта да отиде при Керит. Той казва, веднага иди в Сарепта, защото съм заповядал на една вдовица там да те нахрани, а думата Сарепта означава пещ. Ще те пречистя, защото започваш тази глава като човек от Тишба, Илия Тишбецът, това е човек от Галат. Едва след като бъдеш съкрушен, отрязан и преминеш през духовна пещ, в края на главата вече си Божий човек. Сега си готов за сблъсъка на планината Кармил. И понякога Бог ни призовава в служение и ни позволява да преминем през тези трудни моменти. Точно защото знае, че в бъдеще предстои сблъсък. И Той трябва да ни оформи и извае и да изгори излишното и примесите на този западен свят, за да сме готови за това, което ни предстои. Знаете, Роки Балбоа, това ли беше името му? Роки боксьора. Тренираше ли преди да влезе на ринга? Абсолютно. Щеше ли да спечели битката, ако не беше тренирал? Щеше, защото беше Холивуд. Но разбирате какво имам предвид, нали? Той имаше американско знаме, а другия беше зъл съветски тип. Ще спечели, нали? Може би в Роки 5. Но той тренираше здраво преди големия бой. Не мислите ли, че Божият народ също ще трябва да се обучава и подготвя за последната криза? Ние просто няма да влезем плавно в това, излегнали се на диваните си, братя и сестри. Има време и място за духовна дисциплина и за заучаване на писанието на изуст. И да се науча да се лишавам, и да се науча да се доверявам на Бог, а не на себе си, и да се науча да стоя в тишина пред Бога, и да се науча да разпознавам гласа Му, освен чрез моето слово, казва Господ на Ахав. Трябва да се научим да живеем според моето слово и да разпознаваме гласа на Светия Дух. И така, Илия и Йоан Кръстител са много прости в това отношение. И двамата имаха прост хранителен режим и последното движение на Илия също има здравно послание. Ние го наричаме прост хранителен режим и носим здравно послание. Ние подчертаваме взаимната зависимост между физическото здраве, емоционалното здраве и духовното здраве. Има тясна връзка. Трите са взаимосвързани. Докато слушах серия от лекции миналата година за връзката между депресията и червата, научих следното. Серотонинът, за който преди мислехме, че се произвежда основно в мозъка, всъщност се произвежда предимно в червата. И ако слагате преработена храна в червата си, ще имате бактерии там, които жадуват за преработена храна и драстично ще намалите производството на серотонин. Това ще доведе до депресия. Ако искате здрави черва, трябва да ядете здравословна храна. От всички цветове. KFC, Макдоналдс, не. Всички цветове. Това е шега, всички. Добре? Съпругата ми осигурява много здравословна диета. Знаете ли, получаваме всички цветове на дъгата и знам, че е по-добре да изям всичко. Това е полезно за мен. Илия носеше скромно облекло 4 Царя 1.8, Йоан Кръстител носеше скромно облекло Марк 1.6. И последните движения на Илия също имат послание за реформа в облеклото. Ние не говорим за реформа в облеклото. Имаше една скъпа възрастна светица на западното крайбрежие, казваше се Гуен Шортър, може би някои от вас я познават. Тя ръководи служение, наречено Homeward Bound Publishing и пише за реформа в облеклото. И ние също сме призовани към реформа в облеклото. Не сме призовани да се обличаме според модите на този свят, а сме призовани да се обличаме скромно по начини, които прославят нашия Създател, а не самите нас. И намираме тези пасажи в Ефесяни 2.4 и 1 Тимотей 2 стих 9. И накрая последното сравнение между тези три движения.
Илия беше взет на небето. Йоан Кръстител умря като мъченик, но вярваме, че и той ще бъде взет на небето. А последното движение на Илия отразява това, което се случи с Илия. Тоест, някои ще бъдат взети на небето, когато Христос дойде отново, и това също отразява това, което се случи с Йоан Кръстител. Някои ще умрат, някои от тях поради преследване и като мъченици, но имаме обещанието, че всички заедно ще бъдем грабнати, за да срещнем нашия Господ във въздуха, както пише в Първо Солунци, глава 4. Какъв прекрасен библейски пасаж е това! Така че има ясни паралели между първия Илия в 3 царе 17, 18 и 19 глава. Първият образ на Илия, Йоан Кръстител, за първото идване на деня на Господа и с движението на Илия в последното време. Това носи послание към света, призовавайки го към истинското поклонение на живия Бог. В заключителната Божия работа на земята, стандартът на Неговия закон отново ще бъде възвеличен. Лъжливата религия може да наделее, беззаконието може да се умножи, любовта на мнозина може да изтине, кръстът на Голгота може да бъде забравен и тъмнината като саван на смъртта може да се разпростре над света. Цялата сила на популярното течение може да се обърне срещу истината. Заговор след заговор може да се създава, за да бъде съборен Божият народ. Но в часа на най-голямата опасност, чуйте това. Сега, братя и сестри, Богът на Илия ще издигне човешки инструменти, които да носят послание, което няма да бъде заглушено. И вие казвате амин и амин. Бог ще има човешки инструменти. Той няма да завърши делото само чрез ангели. Той търси мъже и жени, момчета и момичета, които са готови да носят послание към света. Че въпреки непопулярното течение, непопулярното мислене и савана на смъртта, който се спуска над нашия свят, и заговор след заговор, които се надигат срещу онези, които проповядват вечната Евангелие, Бог ще издигне човешки инструменти, за да провъзгласят това последно послание. Може да съм аз, може да си ти, по Божията благодат ще бъдем всички ние. В големите градове на страната и на местата, където хората са стигнали до най-големи крайности, и говорейки срещу Всевишния, ще се чуе глас на строго изобличение. Смело Божии избраници ще осъждат съюза между църквата и света. С усърдие ще призовават мъже и жени да се отвърнат от спазването на човешки установени институции и да започнат да спазват истинската събота. Затова Бог търси хора с кураж, с свята дързост за Бога. Когато въвеждаме хората в тялото Христово, не трябва да ги учим, че когато се кръстят в тялото Христово, всичко ще бъде лесно от този момент нататък. Когато кръщавате хора в тялото Христово, казвате, че ще има гонения. Вашата вяра ще бъде изпитана. Вашата вяра ще бъде отречена. Ще бъдете усмивани и подигравани. Може да ви уволнят, изолират, забранят или лишат от права. Може да ви бъде отнет лицензът. Това е цената да следваш Исус днес. И когато въвеждаме хора в Божието царство, трябва да кажем, че ще има гонения вътре в него. Защо? Защото всички, които водят благочестив живот, ще се сблъскат с какво в този свят? Гонения. И в последното време тези гонения ще бъдат както никога досега. Защото в последната криза, преди Христос да дойде отново, в Марка глава 4, притчата за сеяча, и в Откровение глава 19, картината на повторното идване на Исус. Пуснете сърпа, защото жетвата на житото е озряла, и съберете гроздето, защото и там жетвата е озряла. Преди Исус да дойде отново, ще има жетва на праведност в този свят. Ще има разцъфтяване на нечестието по този свят, каквото никога досега не сме виждали. Говорим за поляризация, нали? Това не е нищо в сравнение с това, което ще се случи преди Исус да дойде отново. Няма да има и намек за съюз или припокриване, нито нужда от обединение между праведните и нечестивите. И затова цялото Божие движение не трябва да бъде във връзка с народите на този свят. Не трябва да подчиняваме съвестта си на това, което правителствата на света решават, че е въпрос на свобода на съвестта. Не трябва да казваме, че подкрепяме Всеобщата декларация за правата на човека на Обединените нации, когато членове 29.2 и 29.3 са напълно ясни. Че всички ваши човешки права, включително правото ви на религия, на свобода на съвестта, да имате религия, да нямате религия или да смените религията си, всичко това е подчинено на това, което правителствата на света смятат за необходимо за, цитирам, общото благо на едно демократично общество. И сме подчинили Божието последно движение на безбожните сили на този свят. И така, пророкувайки, Кинг казва: ще се чуе глас на строга порицание. Това е посланието на Илия.
То не е дадено само на света. Църквата също трябва да го чуе. Посланието на Илия също, че не трябва да бъдем в никакъв съюз с този свят. Защо? Защото това води до преследване и до спазването на белега на звяра. Ще се чуе глас на строга порицание. Може да те отменят, но го правят само защото са чули какво си казал. Не те отменят, ако не чуят какво казваш. Те те отменят само защото са чули какво си казал. И културата на отмяна, щях да споделя това долу в залата, никога не се активира, за да защити истината. Истината е първата жертва на войната. Културата на отмяна се налага от силните, за да защитят своето положение и престиж. На силните спрямо безсилните. Бедните или безсилните никога не отменят силните. Само силните отменят бедните и безсилните. А богатите и силните и онези на позиции с престиж, власт и пари, те са тези, които налагат културата на отмяна, не защото се интересуват от истината, а защото искат да запазят и защитят своето положение, своето превъзходство и доминация в църквата и в обществото. Така че културата на отмяна. Когато културата на отмяна се насочи към теб, тя ти казва, че първо истината вече не е на дневен ред. Тук става въпрос за защита на властта, а ти си заплаха за властта на силните. Когато културата на отмяна се насочи към теб, трябва да решиш дали ще станеш огорчен или по-добър. Ще се молиш ли за христоподобен характер, за да преминеш през това и да представиш гонението така, както Христос премина през своето? Или ще станеш огорчен в процеса и после ще кажеш, виждате ли, казахме ви. Вижте кой е той всъщност. Когато преминаваш през културата на отмяна, откриваш кои са истинските ти братя. Откриваш, че някои братя са ти родени, а други са братя по оръжие. И разбираш кои са истинските ти приятели преди последната криза. Не го считай за проклятие да преминеш през културата на отмяна. Считай го за вид благословия, защото ти разкрива кои са истинските ти приятели. И те принуждават да се вгледаш дълбоко в себе си и да разбереш в какво наистина вярвам и на какво основавам това в писанието. И съм готов да застана зад това. Така че културата на отмяна, братя и сестри, не е краят на пътя. Вижте я като изпитателно поле. Привилегия е да преминеш през изпитания и отмяна. Това не е нещо лошо. Гласът на строгото изобличение, казва сестра Уайт, ще се чуе в пророците и царете. Ще има последно движение на Илия, носещо последното послание на Илия, подготвящо света за идващия цар. И така, какво ще кажем, докато довеждаме това към край тази вечер? Жена ми каза, не проповядвай няколко часа тази вечер, така че няма да проповядвам няколко часа тази вечер. Изрязах цял куп неща. Някои от вас ръкопляскат. Не съм сигурен дали ръкопляскате на решението ми да съкратя или на съвета и към мен, сестро. Нейният съвет към мен, поне си честна, сестро, много ти благодаря. Видяхме с нощи преди 2 вечери този стих тук, Езекил 22:30. Там се казва: и потърсих между тях човек, който да поправи стената и да застане в пролома пред мен заради земята, за да не я погубя, но не намерих никого. Нека това да не бъде вярно за нашето поколение. Бог и днес търси онези, които ще поправят стената и ще застанат в пролома. И в финалната криза на историята Бог ще има свой народ. Има 2 характеристики, които ще изведем в нашето заключение. Първата е, че те ще бъдат верен остатък. Йоил 2:32, говорейки за идващия ден на Господа, казва следното: и ще бъде, че всеки, който призове името на Господа, ще се избави, защото на хълма Сион и в Иерусалим ще има избавление, както Господ е казал, и сред остатъка, когото Господ ще призове. Тоест, когато светът се разпада и върху Божия народ идват гонения, Бог ще има остатък, който ще премине през тези последни кризи. Те ще бъдат верен остатък. Втората характеристика на тези хора е, че ще бъдат особен народ. Тит 2:14 казва следното: който даде себе си за нас, говорейки за Христос, за да ни изкупи от всяко беззаконие. От колко беззаконие? Добре, никога не сме обсъждали победата над греха, но колкото повече разглеждате Новия Завет, не можете да избегнете извода, че Бог иска да имаме победа над греха. И ако Той ни изкупва от всяко беззаконие, това означава, че ни е върнал от робството на греха, Той ще ни очисти за себе си. Като какъв народ? Особен народ, ревностен за добри дела. Така че Бог търси верен остатък и особен народ.
В последната криза Бог ще има движение на Илия, носещо последното послание на Илия за цялото човечество. Книгата Сане пророци и царе описва това последно движение с това просто изречение. Тя каза: Бог призовава хора като Илия, като Натан и Йоан Кръстител, хора, които ще носят неговото послание с вярност, независимо от последствията, хора, които ще говорят истината. Какво? Смело, макар и да изисква жертването на всичко, което имат. Илия застана твърдо в своето време и една нация беше променена. Йоан Кръстител застана твърдо в своето време и историята беше променена. И когато последното движение на Илия на Бог застане твърдо днес, вечността ще бъде променена за мнозина. Аз искам да бъда част от това движение, а ти? Аз искам да бъда част от това движение. Сега започнах в сряда вечер с един цитат от Уинстън Чърчил. Някои от вас си спомнят това. Ще го перифразирам тук. Уинстън Чърчил беше велик оратор. И в края на май 1940 година армиите на нацистка Германия бяха завладели цяла Северна Европа. Британският експедиционен корпус беше притиснат в едно малко пристанищно градче, наречено Дюнкерк. Те събраха над 380 хиляди британски войници на плажа. И тогава Уинстън Чърчил отправи призив: всеки, който има лодка, и хиляди малки лодки прекосиха канала. Дневни моряци. Те плаваха под атаките на германската Луфтвафе, военно-въздушните сили, и натовариха онези момчета и върнаха обратно 380 хиляди мъже от плажовете на Дюнкерк. И това, което беше голямо военно поражение, изведнъж се превърна в голяма повдигаща духа победа. И коментирайки на следващия ден в парламента на 4 юни, Чърчил произнесе реч в парламента, за да призове нацията да не се поддава на тиранията на фашизма. И той изрече тези прочути думи. Той казва: ще продължим до края. Ще се бием във Франция, ще се бием по моретата и океаните, ще се бием с нарастваща увереност и нарастваща сила във въздуха. Ще защитаваме нашия остров, независимо каква ще е цената. Ще се бием по плажовете, ще се бием по местата за десант. Ще се бием по полетата и по улиците. Ще се бием по хълмовете. Никога няма да се предадем. Сега, това звучи ли ви като семейна почивка? Не знам. Затова тук съм го перифразирал. Последно послание от мен тази вечер. От тази прекрасна лагерна среща, тази конвенция, ще перифразирам думите на Уинстън Чърчил. Той умееше да борави с думите. Казва се, че той мобилизира английския език и го изпрати на война. Той обедини една нация. Така че всъщност взех последните 4 абзаца от това, което той каза, и ги промених леко, и ето как би звучало това. Аз самият имам пълна увереност, че ако всички Божии верни остатъци изпълнят дълга си, ако нищо не бъде пренебрегнато и ако се направят най-добрите приготовления, ще докажем, както и във всички предишни поколения, че сме способни да се борим за вярата, която веднъж завинаги беше поверена на светиите. С Божията благодат ще преминем през бурята на последния конфликт, на коража, на съвестта. Ще преживеем заплахата на тиранията. Ще устоим с години, ако е необходимо, дори сами, дори когато всички земни средства за подкрепа бъдат отнети. Това е нашата решимост. Ние, учениците, които обичаме Исус и пазим Неговите заповеди. Това е волята на нашия Небесен Отец и на Неговото стадо тук на земята. И дори големи части от човечеството и много стари и известни деноминации да са паднали в хватката на Антихриста и отвратителния апарат на папската върховна власт, ние няма да се предадем, нито ще се провалим. Ще продължим до края. Ще разпространяваме вечната Евангелие по библейски начини, чрез лично свидетелство и ревностни молитвени служения. Ще провъзгласяваме Божията любов и милост по радиото и в интернет. Ще свидетелстваме с нарастваща увереност и сила в малки групи и в социалните мрежи. Ще защитаваме вярата си независимо от цената. Ще свидетелстваме в градовете, ще свидетелстваме в селските общности, ще печелим души в домовете си, в училищата си, на работните си места. Ще свидетелстваме където и когато Светия Дух ни отвори божествени врати на възможност, никога няма да се откажем от любовта си към Христос. И дори ако, в което за миг не вярвам,
нашите местни общности бъдат надвити и изпаднат в отстъпничество, нашите братя и сестри отвъд моретата, въоръжени със Словото Божие и пазени от Божиите свети ангели, ще продължат борбата. Докато в Божието добро време небесният нов свят с цялата си сила и мощ не излезе напред за спасението и освобождението на стария. Тези думи бяха изречени и ходът на войната се обърна през Втората световна война. Мъже и жени приеха призива да застанат на пролома и да не се поддадат на тиранията на онова време. Изправени сме пред идваща тирания в нашия свят. Чуваме тъпаните, които зоват за неделни закони, неделно законодателство, неделни блокади, енергийни недели, семейни недели. Чуваме това из цялата страна. Знаем какво предстои. Никой тук не може да твърди, че не е бил наясно с това, което предстои зад ъгъла. И Бог тази вечер призовава мъже и жени, като Илия и Натан и Йоан Кръстител, като Естир и Мария, Магдалена и Анна и Мария, мъже и жени, които ще носят вечната Евангелие, послание с вярност, независимо от личните последствия. Мъже и жени тази вечер, които се заричат да говорят истината смело, да имат свята дързост за Бога, дори ако това изисква жертва на всичко, което имат. Искам да бъда в тази група. А ти? Ако искаш да бъдеш в тази група, нека станем. И тази вечер ще имаме молитва за посвещение. Бог ще има последно вярно движение. Нека се помолим. Небесни Татко, стоим в благоговение пред това как пророчествата се изпълняват през историята. Татко, удивени сме как си издигал мъже и жени през цялата история на спасението с послание в определен момент от времето. И сега, Господи, в Твоята таинствена промисъл Ти търсиш последно поколение хора като Илия, Натан и Йоан, кръстителя, които ще говорят истината смело, които ще говорят истината с любов, които ще говорят истината независимо от личните последствия. Молим Те тази вечер, Татко, ние като народ да знаем какво е това послание и да обичаме посланието, което си ни дал, и да го споделяме с благодат и истина. И ще говорим със свята дързост за Теб. Молим се, както Синедрионът забеляза, че онези смели ученици са били мъже и жени, които са прекарвали време с Исус. Молим Те тази вечер, Татко, светът да забележи, че ние тук в Джорджия сме прекарвали време с Царя на царете и Господа на господарите и че сме Негови посланици към един умиращ и паднал свят. Затова, Татко, тази вечер Те молим да бъдем част от това последно движение на Илия. Татко, дай ни думи на устните ни, дай ни божествени срещи. Когато не сме сигурни какво да кажем, ние се позоваваме на обещанието от Марк 13, че думи ще ни бъдат дадени отгоре. Татко, нека изучаваме дълбоко, за да светим ярко за Теб. Дай ни дързост, кураж, какъвто никога досега не сме имали. Татко, премахни привлекателността на нещата от този свят, играчките и дрънкулките, които заемат ума ни. И ни дай победа над тези грехове, които ни измъчват. И, Татко, нека бъдем напълно посветени, отдадени и ангажирани с това, на Теб и Твоето царство и Твоите изгубени деца, които живеят като наши съседи и отсреща на улицата. Молим се, Татко, да не Те разочароваме в този последен час. Затова, Татко, изпълни ни тази вечер със Светия си Дух, пази ни с Твоите ангели и нека любовта на Исус да се вижда в очите ни, да се чува в гласовете ни и във всичко, което споделяме. Татко, поверяваме живота си в Твоите ръце тази вечер. Молим Те, Господи, силите на Сатана да треперят от това, което се случва тук тази вечер. И, Татко, моля се тази вечер на небето да има радост, защото те знаят, че от тази среща нататък, от всеки ученик, чиято глава е наведена тук тази вечер, души ще бъдат спечелени за вечността. Защото бяхме верни членове на последното Илия движение, в Твоето свято име смирено молим. Амин.